в българското първенство в момента няма кой да вземеме. Така че ние гледаме футболисти, които са извън България. Не искам да обиждам никой. Пак казвам, ето ги до мен са, това са изключително класни футболисти. Но те са си тук, те са в Лудогорец. На позициите, на които аз искам да се вземат футболисти, пак казвам, ще бъдат извън България. Трябват ни тук двама човека, по моя преценка, не повече, имаме си достатъчно и тези новите, които ще се адаптират. И това е. Тези футболисти, които аз искам да бъдат тук, искам да помогнат в края на шампионата. Ако може сега да вземе, ще вземе. Ако не, около лятото ли това, когато започнем квалификациите да играем за Лига Европа или за Шампионска лига. Ние сме разговаряли много с тези момчета, знаем, наистина аз ги познавам добре и насякъде съм казвам, не да си разменяме комплиментите в момента, но това са едни прекрасни момчета, които знаят какво да правят. Значи те знаят какво да правят на терена. И им трябва много малко, за да покажат качествата си. Това е. Целта на отбора е да стане първи и да може да атакува Лига Европа или Шампионска лига. Даже аз го казвам пред вас Лига Европа, като с тях го комитираме и говориме само за Шампионска лига. Какво ще стане и как ще стане, вече е различно. При един така добър жеби, но нека да не слагаме каруцата пред коня. В началото на подготовката се дава равен шанс на всички. Тук има изключително добри футболисти, така че аз искам отбора да подобри още играта, за да носи радост на всички. Това шаблонно казано звучи, но наистина Лудогорец има много класни футболисти, които могат да го направят това нещо. Конкуренцията не е малка и в крайна сметка, в края на лагера или в началото на първенството, около 20 февруари, така аз ще определям състава, зависимост всеки кой как е подготвен и каква е моментната му форма. Футболистите чакаме двама души още, които имат ангажименти, те ще дойдат малко по-късно в Турция. Това са Марселиньо. Единият, който предварително като програма е поето към него като ангажимент, той ще дойде на 10-ти и Милан Борен, който има сватба, ще дойде на 11-ти. Аз лично мисля, че ще бъде една трудна година. Този формат много пъти казвам, че за мен е изключително много удачен, защото отборите са по-силни и всеки може да бие всеки, ако не играеш на 100%. Не трябва да си отвличаме вниманието в момента с това, което се случва. Трябва да гледаме себе си и да се подготвяме по-добре, защото наистина начака една трудна пролет. И аз вярвам, че ние ще бъдем първи. Но трябва да се подготвяме много добре и да изиграваме тези мачове така както сме играли по-рано. Всички футболисти до момента са си собственост на Литекс. Там наистина има класни футболисти. Те имат една много добра школа и млади подрастващи футболисти. Но нека да не избързваме.